Би ли направил следните неща за 1 милиард евро? Вземаш 1 милиард евро, но жена ти влиза в затвора за 2 години. И сега, значи, ти ще се гледа. За 2 месеца. 2 години женски затвор, фул карцер, човек. Ама ще мога да я пращаш някакви парички да я готвим вътре. Имаш 1 милиард, човек. С цел да се запазя главата, ще кажа не. Политкоректен. Обичам те. Добре. Би ли избягал 100 км за един ден за 1 милиард? Бих се пробвал, пак дали ще успея за 1 милиард със сигурност. Трябва да бъда малко Дейвид Гоген стайл, ама... Според ChatGPT, ако си трениран, мога да го направиш. Ама това означава от днеска за утре. Да, но ти 1 милиард лева, отиваш да тичаш 100 км. Сигурност бих се пробвал. Всеки би се пробвал. Добре. Би ли изял 10 големи пици от Доминос наведнъж за 1 милиард? 10 големи или фамилни? 450 грама. Да, сигурно ще го направя. Пак бих казал, ще се пробвам, ама 10 пици ще не е малко. Аз 2 ще изям със сигурност. Третата може да я преполовя. 100% повръщаш. Та нататък положението ще стане Антибол Морков. Като говорим за повръщане, би ли изпил 50 бири за един ден за 1 милиард? Естествено. Той за 5 тея. Или не, аре за безплатни бири. Ако са безплатни бири, ще изпия и 100 даже.